Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Владимир Георгиев се интересува отново от темата за използването на различните режими на двигателите. Дали при проблем екипите могат да се възползват от възможността, която правилата им позволяват, да понижат режима на работа на двигателя, изсценирайки по някакъв начин проблем или нещо друго, т.е. да го променят в някаква посока, а в самото начало да използват само екстремен режим и в хода на квалификацията. Аз мисля, че по тази тема сме коментирали доста дълго време, но знаете, че от Монца, мисля, че преди 2 години беше, или 3 вече станаха, то времето минава много бързо, в крайна сметка беше въведено изискване екипите да използват един и същи режим в квалификацията и в състезанието, за да няма тези съмнения в свръхконсумация, в някакво претоварване, изобщо да се търси едно по-равномерно използване и по-близко до това, което хората в ежедневния си живот имат като работа на своите автомобили, постоянна работа. Така че възможността да използваш някакъв специфичен режим съществува, но той пак е свързано първо с това ти да намалиш темпото си, и тогава ти обикновено губиш, особено при тези разлики, които има в момента. Никой не е заинтересован от това рязко да сваля режимите на работа на свой автомобил, независимо от факта, че води. Обикновено пилота може достатъчно успешно да намали темпото си или да контролира темпото си, без да се променя режима на двигателя, така както избран като максимални стойности. Просто може с по-рано спиране, връщане на гъста много по-рано, отколкото това би направило в примерно някаква квалификационна обиколка, то облегчава работата на цялата задвижваща система по един или по друг начин. Пак чрез примерно прехвърляне на част от, да речем, енергията при спиране, да не се акумулира през задните кола, по-скоро да отива от към спирачките, но зависи от състоянието на гумите, зависи от температурата на спирачките, от дистанцията до другите. Така че пилотите имат доста възможности да играят, независимо от факта, че имат някакви ограничения в използването на режима на задвижващата система. Режима на задвижващата система не е, как да кажа, не е панацея, не е компонента, който решава всичко. В някаква степен пилота играе много с спирачния баланс, с диференциала и вече с самите си умения, избор на криви, движение в турбулентен поток, DRS, какво ли не. Просто доста възможности има, които му позволяват правилата да контролира много по-добре темпото си и скоростта в една обиколка е съвсем различна от тази, която той потенциално може да има, без да пипа режима. Окей, ако възникне някакъв проблем, тогава той може да го промени значително, но обикновено тогава загубата е твърде голяма. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.